Чухте химн на русенските китаристи по музика и текст на Иван Кочев, който днес навърши 60 години. Да му е честито! Благодаря. Добър вечер. Добре дошли на всички. Радвам се да сме отново заедно. Точно преди 1 час станах пълен отличник 6-0. Ако бях почакал обаче 7 часа, сега ще да навършвам 15 годинки. Никой не ми е виновен нетърпеливец. Преди 1 час обаче влязох и в 3-та възраст. Дори днеска получих много мил подарък от една бивша ученичка, вестник 3-та възраст, последен брой. Нищо лошо, само че е време за равносметка. Когато наближи края, човек започва да се оглежда назад. Казват, че мъжът трябва да създаде къща, деца, да посади дърво. Още ето справи се с всичко. Дърво, разбира се, че не съм съдил, но този Бенджамин, който виждате в края на залата, ми беше подарен на 28 февруари 2007 година от тогавашните ученици, специално с класическа китара, където пишеше в тази картичка: честит рожден ден, желаем ви най-вече здраве, творческо вдъхновение, успехи, щастие и късмет. Никога не забравяйте, че много ви обичаме. От Русенската китарна школа, 28 февруари 2007 година. Няма нужда да им казвам, че ги обичам, защото те го знаят, за това са го написали. Но искам да им кажа, че дървото, което са посели, го съхраняваме, аз и техните последователи, го съхраняваме, свирим го, поливаме го и по подобие на стародавната традиция на древните българи, колобрите са сеяли вечни дървета като брясчина и са кадали по изсъхването на клоните за жизнеността на родовете. Дай Боже, Русенската китарна школа да бъде жизнена като това дръвче. Тази вечер, празнувайки този юбилей, по афиш е обявен авторски концерт, който автоматично означава, че имам грехове. Хващали са ми творчески напади. Няма вече. Имаме и недостатък послугвам. Но обещавам, само ако много ме напади. Така, все пак работата ми е, уважаеми дами и господа, да уча вашите деца. От тази гледна точка, по афиш, това, което е обявено, обещано, на последно място е поставено представяне на новосъздадената библиотека на китариста. Това не означава, че е последно по важност, може би е номер 1, затова започваме с него. Това е една отдавна лилеяна сбъдната мечта. Да създадем форум, където всеки ученик, учител, просто любител, приятел на китарното изкуство да може да публикува своя музика, своя музикално-теоретични статии и каквото и да е то, стига да казва нещо ново. Отворена трибуна с проправен път. Въпросните книжки са официално регистрирани в Националната библиотека с ISBN номер. Началото го дадохме с 3 книжки, които са отвън и които ще ви представим тази вечер. Успяхме в последния момент, специални благодарности на екипа от преподаватели, че успяхме всичко обещано да го направим. Тоест, ако някой от вас се хареса нещо от тази вечер от концерта, може да го види, да го занесе в къщи на символични цени от щамната класическа китара. В книжка 3, започна съм отзад напред, има 2 детски училищни песни. Първата песен е една вариация върху Хубава си моя горо,
инструментална миниатюра, която е писана специално за сега вече абитуриентка, наша ученичка госпожица Йовчева, и ще бъде изпълнена за вас от госпожица Роксана Борисова. Нека я поканим на сцената. Благодаря ви, Роксана, за изпълнението, както и за записа на приложението CD в книжката. И в книжка първа също има приложение от нея записано, така че сега е момента за благодарности. Искам да поканя на сцената учебния народен хор при Национално училище по изкуствата, професор Веселин Стоянов. Предстои да чуете песента "Заешка история", която е писана преди 14 години за детски хор "Заек и куче". Сега ще бъде изпълнена от народния хор под диригентството на госпожа Кристина Димитрова.
моите сърдечни благодарности за екипа от катедра народно пеене. Да не пропусна някого. Всъщност преди малко пропуснах да обявя солистите. Зайчето беше Диан Иванов, а кучето беше Владимир Газдов. Диригента казах, че е Кристина Димитрова. И не съм казал, че дължа специални благодарности на госпожа Румяна Русева, както и на госпожа Мария Узунова, защото това е съвместно тях осъществено. Независимо, че тук имам някакъв сценарий, ще го съкратя и ще кажа само няколко простички думи. До тук добре. Напълно е нормално един учител, не се изисква по закон и по образователна програма, но да напише детски училищни песни за деца. Това, което чухме до сега. Предстои се там на мъничка тайна, предстои издаване на избрани съчинения. Имаме други такива подобни неща. Той беше само представителна извадка и от всичко е добре. Това обаче, което предстои да чуете, Министерството на здравеопазването предупреждава, че е опасно за здравето на бременни, слабонервни, психически неуравновесени и прочие люди. Преди точно 16 години, не точно, на 29 април беше събитието, преди 16 години, в 1996 година, тук, в тази зала, в присъствие на нотариус Цветко Миланов, се проведе един концертен експеримент, който беше озаглавен в Фонд Риго. Подробности за тази история за началото на русенската китарна школа в съответната книжка има я отвънка на щанда, който любопитство може да се вземе, но искам да кажа друго. Тогавашните, т.е. предлагам вашите въпроси. Ние ще чуем една алеаторна сюита, която е писана тогава по някакъв повод. Алея е от латински зар, жреби, случайност. Музиката особено, това е на 13-минутна алеаторна сюита, от която притежаваме само концертен запис, звукозапис. И го направихме да бъде на видео, да стане малко по-обяснено, по-атрактивно. Първата една третина е музика на случайността, алеаторна конкретна музика. Интересното е, че тогавашните изпълнители бяха ученици 16-15 годишни. И на много от ваши хрумни въпроса, защо един учител се е занимавал с това и нещастните деца, защо ги трогал с тази музика. За мое извинение ще ви кажа, че и тримата станаха прекрасни професионалисти от много висок ранг. Един от тях присъства в залата, това е Антон Йовчев. Ще видите това голямо нещо, какво сладко зайче на екрана. А другите двама, Антон Еликев и Радослав Славчев, те са софийски европейски звезди. Те минаха на другия бряг, разбиха се в естрадния жанр. И тримата са магистри, и тримата се изучиха, и тримата станаха добри професионалисти и достойни граждани и люди. Нека това и за да се случи това професионално, независимо от учебните програми, които няма такова нещо, победителите ни ги съдят, когато съд съм направил добре. Нека чуем и видим концерт Ориго. От санскрит, извор и начало. Алеаторна сюита от Иван Кочев. Концертен запис от 29 април 1996 година. Партиите на китарите се изпълняват от Антон Йовчев, Антони Рикев и Радослав Славчев. Електронни инструменти Иван Кочев.
Препятството на птиците в дълбоката нощ на това протеква само оглушителния плясък на крилата.
Ще продължим в същия дух. Само искам в стил искрено и лично да кажа ето за 3-4 речения. Това може да ви изглежда откачено, следващото е още повече. Така или иначе термините Фонсет, Ориго, както и Гупта Видия, които са санскритски термини, аз научих преди години от Елена Блаватска. Коя е Елена Блаватска? Руски философ, основател заедно с епископ Ледбитът на философското общество. Тело, Бог, София, мъдрост. Тоест, мъдрост за Бога. Това е клон на философията, не е религия. Общо взето, генералният смисъл на тяхното учение е, че ако има Бог, той е един. Аз го наричам демиургът, творецът, създателят. Други го наричат природа. Това е същото. Няма как видимия и невидимия свят да се създаде бригада за комунистически труд. Христос, Аллах, Буда и другите папи. Няма как да бъде творецът, наистина е един. От тази гледна точка, без да има нищо общо с религията, ще видите следващия спектакъл. Този спектакъл е от следващата година, 1997 година, търпял е 4 редакции. Изпълняване на 50-годишния юбилей на училището. Единствено либретото, което е по текстове на Блаватска, не коригиране, разбира се, това са нейни думи, е непроменено, както и картините, които са изложени в фоето. И тук искам да кажа пак последно за картините. Аз не съм художник. Ако има нещо хубаво в тия картини, това е фонът, който е станал априори от природните стихии. По жилките на дървото, обърнете внимание после, по жилките на дървото се е стичала водната стихия, боята, аз съм определял какъв е света, разбира се, съединявала се с огъня, беше много интересно, когато двете стихии се включат. И така, по тази технология, самите рисунки, които трябва да бъдат унагледяващ момент от всяка една от частите на 10-частната композиция Гупта Видия, която предстои да видим, тия рисунки са невестични в стил на детските книжки, които са деца и се продават, и те нямат стойност на живопис. Стойността е на магията, която се получава през стихиите огън и вода, въздух и земя. И тая магия е излята върху дървото. Това иска да кажа, другото са подробности, които има в книжките. Нека видим, чуем продукта Гупта Видия. Гупта Видия от санскрит, скритата мъдрост, тайното познание. Мултимедиен спектакъл. Тибетските монаси съхраняват древен ръкопис, донесен на планетата Земя неизвестно кога и от кого, представляващ 10 страници от палмови листа, обработени по непознат за съвременната наука начин, неподатливи на влиянието на огън, вода, въздух, земя. На всяка страница е изобразен един символ. Сведения за този ръкопис дава руският философ, основател на теософското общество Елена Блаватска. Ръкописът е предписмен и предисторически. Всички философски и религиозни течения произлизат и заемат от тази символика, изобразяваща мирозданието и заредена с положителна енергия. Но човекът в своето несъвършенство е проливал ненужно кръв. От кръстоносните походи, през свастиката до пентаграмите. Дано утрешният човек е по-добър. Основна идея. Опит за разбулване, чрез средствата на синкретичното изкуство, тайните на древността и жизнения път на човечеството. Чрез вибрациите на музиката и енергийните потоци на танца и пантомимата, подсилени от внушенията на картини, сътворени с огън и вода, въздух и земя, всеки да почувства своята истина. Място на действието.
Вселената, видимия и невидим свят. Време на действие. От генетичния, непроявен космос до днес. Структура. Спектакълът се състои от 10 музикално-танцовални номера от различни жанрове. Всяка част е наименувана с един символ, а анонсът се осъществява от експонирани във времето картини, алюзия на символите и сътворени от Иван Кочев с оригинална, несъществуваща в учебниците по живопис техника с огън и вода, въздух и земя. Връзките се подсилват с пантомима или четец. Либретото е компилация на откази от книгата «Тайната доктрина» на Елена Блаватска, като е силоботонически свързано с музиката в партитурата, а поетичните текстове на ариозите са от стихосбирката «Безвремие» на русенската поетеса Елисавета Янчева. Впечатлението за вечна борба между доброто и злото се подчертава от костюмите. Защитата на идеята е в непреходността на темата. Вечните въпроси на мирозданието, таинството на раждането и смъртта, опозициите добро и зло, Бог и Сатана. Либрето, музика, оркестрация, живопис Иван Кочев. Хореография Милена Лазарова и Богдан Донев. Мултимедия. Програминг Пламен Мирчев Мирона. Видеозаснемане и монтаж Антон Йовчев. Режисура Иван Кочев. Звукозаписът е реализиран от камерен ансамбъл Синкретик при Национално училище по изкуствата професор Веселин Стоянов, Русе, с художествен ръководител Иван Кочев. Солисти Анита Шишкова сопран и Антон Йовчев електрически китари. Текста четат Елена Димитрова и Венцислав Петков. Спектакълът Гупта Видия няма за цел да внушава каквито и да е религиозни или социални идеи, независимо от включения теософски текст, който обяснява религиите с научни средства. Чист кръг, символ универсален, космоса във вечността. Несъбудилата се е още дремеща енергия. Хаосът, непознаваемото, първоначалното откровение. Абстрактното, вечно непознаваемо присъствие и неговото поле, Вселенския дух.
чийто център е навсякъде и чиято окръжност е никъде. Хермес Трисмегист. Бял кръг е пространство, вечност, точката в центъра му, зората на мирозданието. Тя е зародишът, кълнат, който ще стане вселена, всичко. Ентропия и колапс, кълн на инертност и дейност. Когато многообразието се завръща към единство, хармония, познание, светлина. Си същност закопняла за ласката на белия летеж. Потапям се в божественото бяло. Великата майка на боговете, Магна Матер. Женствеността, плодовитостта, изворът на живота. Девицата, която дава живот на сина на светлината. Примум мобиле и самият пленум. Ще скоча на арената. Ще се създам в писък див. Ще спася очите си в обсадата от уми.
смесен аспект. Тя е Астарта, Кали, Дурга, Лилит, Хеката, Цирцея. Като време е такачка. Изтъкава нишката на живота от собствената си плът и я вплита с нишката на съдбата. Вселенски кръст, символ за начало и универс на човешкия живот. Символ на предгенетичния и непроявен космос. Първичната космическа двойка, творческото небе и плодородната земя. Дървото на живота расте в пресечната точка на кръга и кръста. Сила, идваща от небето. Слънчевият бог и соларната сила. Розенкройцерите го наричат съюз на розата с кръста. Когато окръжността изчезне и остане кръст, слизането на духа в материята е завършено. Универсален символ от най-дълбока древност. Космически символ пар екселанс. Вертикалната линия е небесното, духовното, интелектуалното, положителното, мъжкото. Хоризонталната, земното, рационалното, пасивното, отрицателното, женското начало.
старият писмен знак. Тао. Живот. Ключ към върховното познание. Фалически символ. Кръст на митроизма. Чук на Тор. Атрибут на всички божества, на ковачите и мълнията. Атрибут на Хефест. Вулкан. Зевс. Руксансата. Египетският Анх. Емблема на живота. Съюз на мъжкото и женското начало в човешкия живот. Съюз на половете. Съюз между небето и земята. Живот, безсмъртие, бъдния живот и бъдното време. Астрологически символ на Венера. Видоизменен Анх. Като зорница или вечерница. Следва луната и предхожда слънцето. Тя е водите, женската пасивност, страстите, желанията, синтез, въображение. Когато свърши любовта, ще свърши всичко. Светът ще е изсвебелен и празен. Поглъщащата празнота ще се разнищи.
проклинайки човешкия си разум. Свастика, отделена от кръга. Чисто фалически символ, праисторически и универсален. Съществува в целия свят, с изключение на някои части на Африка и Шумер. Символизира четирите посоки на света, четирите вятъра, четирите сезона, четирите степени на съществуване. Свастиката се явява в два варианта, символизиращи мъжкото и женското начало. Мъжката върху гърдите на Буда, печата на неговото сърце и символ на кръговрата на живота. Женската често се среща върху триъгълника на богините Артемида и Астарта. Свастиката винаги е символ на щастие, добро знамение, доброжелателност, благодат, дълголетие, плодовитост, здраве и живот. фигурата на човека с разпевени ръце и крака. Интегрираната личност, човешкият микрокосмос, нейните 5 върха са духът, въздухът, огънят, водата и земята. Стремеж към светлина, духовното начало, образованост, знак на микрокосмоса.
погледите насочени нагоре, изобразява сатаната или козела от шабат. Демонът, умствен срив, безпорядък, хаос. Не знам какво е Гуптавидия, а вие? Благодаря. С тази тема бях до тук. Добрата новина е, че следващия проект ще бъде друг. Може би наистина стана малко повече с фонцето Риго повторение на и същата тема в началото, но това е от различни години. Това е все пак част от историята. И така. Той беше общо взето изпълнения по афиш ред и програма за концерта. Има някои неща, които трябваше да кажа, май ще ги прескоча, защото се удължат нещата. Искам само да кажа нещичко. Утре трябваше да се пенсионирам. Благодаря обаче на всички демократични партии, правителства, с чиито усилия и лично на другаря Бойко Борисов, благодарение на което няма да се разделим утре. Внимавайте, тук има директор. Аз май съм си улучила цветята днеска. Вижте какво. Не търпайте котката за опашката. Всяко нещо е предпоследно. И изобщо не си превишавайте правата. Какво е това пенсиониране? Пенсионирането е работа само на директор. Вие просто изключително много внимавайте. Канеме на 90 годишната това. Изключително много внимавайте за следващите поне толкова години. Да сте 100 пъти по-енергичен, по-емоционален, по-експанзивен и по-ексцентричен. Не знам дали може повече от това. За да давате на своите приятели, на учениците си, на училището това, което виждаме, че можете.
И понеже имате претенции да сте синкретичен и синтетичен, както видяхме, и понеже имате щастието да учите и да работите с най-щастливото училище в тази насока, искам да приемете една дружеска усмивка, един шаш, направен от прекрасния ни учител Пламен Монев, който е направен изключително само за вас, с посланието да бъдете все толкова китарен. Честито рожден ден, бъде успешен, успешен и много. Ще се наложи и да го туха нагрея. Какво да ви кажа, сега в стил на Холивуд трябва да се взема в ръце и да започна да благодаря на мама, татко, стринка, чинка, партията, правителството май благодари и така нататък, но ще направя следното. Тъй като ви досадих достатъчно много с собствени неща до тук. Тая вечер беше моя вечер така на нещата, които съм направил през тези години. Сега ще направя нещо, което политиците правят. Те са моя кумир, политиците в България. Включително и президентите български. Тук им пише речите. Много върно, нали? Да. И аз имам пример винаги от помните от нея. Въздигнатите. И тук имам една написана реч, която Стефан Димитров всъщност не е писал за мен, ами за собствения си бенефис 60-годишния си юбилей. Аз просто ще ви я прочита. Мъжът на 60 все още мъж е, по-младите пред него не предат. Той знае колко да кого лъжи на глава светът. И на 60 мъжът е мъжна дрънка и нищо повече не му е май. Красив и в костюми, в сани дънки и всичко е прочел от край до край. Мъжът и на 60 е олив пиец. Не слиза той от своя връх висок и винаги готов е да изпие бутилка водка вместо чаша сок. Мъжът на 60 мъж на място и две е наизуст. Дори със себе си той е наясно, с опасен ум и с изтънчен вкус. Мъжът на 60 е тялък гълък и повече от всякога е рак. А щом е подкрепен от женско рамо, то в него има още много хляб. Мъжът и на 60 е победител. За повече на всичко е готов. Особено отново да залитне
свършва. И за целта вместо бутилка водка, чаша сок за малките, а за мама и татко, за вас, чаша вино. Нека празникът продължи още мъничко в фоето. Заповядайте за срещи от трети близки срещи.